Здравей, България! Място за предварителен прием на украински бежанци трябва да заработи най-големия ни граничен пункт с Румъния, Дунав мост при Русе. Предвижда се механизъм, по който максимално бързо да се обработват документите на влизащите в страната мигранти и при необходимост да им се издават документи за пребиваване в България. Това би трябвало да им позволи възможност да работят легално у нас, децата да могат да ходят на училище, на детска градина. Имат ли готовност властите да го правят това нещо? Защото първо за петък беше обещано от Калина Константинова, после изведнъж петъка стана понеделник. Наталия, има ли го това? И да, това ли са фургоните, където се оказва, дава се първа информация и така нататък на хората, които влизат? Добро утро! Добро утро. Да, както може да видите и зад мен, това са фургоните, това са палатките, обособени работни места, места за изчакване, контрол в не само граничен, но и здравен. Искам само оператора да покаже трасето, което виждате зад мен. Е специално обособено, така че през него да преминават автобусите, които организирано ще возят хората, които бягат от Украйна, те ще влизат от Румъния насам. И докато оператора ви показва как изглеждат всъщност работните места, към областния управител и председател на кризисния щаб, господин Станев, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Кажете ни, тези работни места, кога ще заработят, кой ще работи в тях и как ще приемат и издават документи на нуждаещите се хора? Така наречения пункт за предварително приемане е готов, развърнат, оборудван с всичката необходима техника. Служителите на различните ведомства държавни, които участват в този пункт, са обучени и са налични. Те в момента не са на място, защото? Не са на работните си места, защото няма такава необходимост. Необходимост ще бъде породена, когато и ако ситуацията излезе от състоянието, което се намираме в момента, на нормален, спокоен, транзитен трафик. В момента няма такава необходимост, т.е. няма толкова много хора с автобуси, които да пристигат и да поискат тук да им бъдат издадени документи. Точно така. Това са решения на Националния кризисен щаб, които ние тук на местно ниво следваме по съответните процедури, които вече са утвърдени, така че сме в абсолютна готовност, координацията е на много високо ниво и сме готови да заработим в рамките на необходимост, която ще бъде предварително известна, ако се насочат Наталия към нас лица от по-голяма численост и в по-специфична нужда. Имаме въпрос от студиото. Виктор, слушам те. Той засяга ситуация, при която в този момент, докато говорите, влиза украинско семейство и влиза като турист, като туристи. Т.е. те няма да получат в Русе документ за временна закрила, а ще си продължат някъде по пътя. Така ли, както е станало на автогарата, където се струпали, да, нямало кой да ги посрещне? Така ще е и днес. Ако не го поискат този документ, но... А откъде да го поискат, като вътре е празно? Влиза семейство украинско, да речем, и тук на граничния пункт, ако поиска да му бъде издаден документ, кой ще го направи? Това са органите на МВР, в частност дирекция миграция, както тук ще има служители и са готови вече обучени служители на Българската агенция за бежанците. Тоест пред граничните власти заявява, аз искам да остана легално като статут. Точно така, и получава тук съответните документи и се насочва към място за настаняване, съответно в вътрешността на страната. Но за сега такива случаи нямаме. Имаме само транзитно преминаващи, които имат собствена готовност, както и посрещащите ги, да го направят това на мястото, на което се настаняват евентуално. Така, искам съвсем малко с данни да продължим, че около 30 000 от Украина граждани са преминали през този граничен пункт и едва 50 от тях са поискали документи за крила, убежище, и на етапи трафикът става сериозен, на етапи е, както може да видите и в този момент, доста Наталия, трафик. Къде е пункта? Извинявай, понеже виждаме само една празна палатка. Къде е граничния пункт, където идват украинските и другите граждани? Може ли камерата да покаже на какво разстояние? И ако те сега поискат документ за временна закрила и ние дойдат до палатката, кой от палатката ще им го издаде? Това продължавам да не го разбирам и да не го виждам в прякото включване. Ние сме на самия граничен пункт. Ето, оператора в момента ви показва трафика. И пак се връщам с този въпрос към областния управител. Ако сега, ето,
тази кола слезе семейство и попита кой ще ми издаде документите, къде ще отиде това семейство? То се прави и сега това. Гранична полиция предлагат на всеки, който отива за паспортен контрол, възможност да поискат статут на закрила. Това нещо се извършва от съответните власти във вътрешността. Готови сме, ако се засили тази необходимост, да го направим и тук на място. Ние да разбираме... Не, останете на линия. Кристимира Величкова казва, че не е вярно това, което обяснява областния управител. Остани Наталия на линия, защото Кристимира казва, не е вярно на няколко пъти. Вие сте съветник на вице-премиера.